Днес ще покажем колекцията от динозаври. На Джурас. Почваме от ето този динозавър, който всъщност... Не съществува, той е измислен от едно издание книги. Да, и не може да... За този динозавър знам, че ловува на групи и рогът му е кух. Така предава сигнал на другите си приятели. Този динозавър е много бодлив и макар, че никога не съм го срещал, мисля, че прилича на много други динозаври от семейството, на което е. Този динозавър е бебе брахиозавър. След малко ще представим и татко. Това е велоцираптор, най-свирепият динозавър на света, на живял някога. Така, и стигнахме до бащата брахиозавър. Той е един от тревопасните най-известни динозаври, за които динозаври можем да кажем, че са живели през периода Юра. Това е чудовището от Лох Нес. Макар, че някои го мислят за легенда, това е бил истински динозавър, живял някога. Вижте само окраската му. Той се е сливал с камъните на морското дъно. Нека да продължаваме нататък. Този динозавър, макар че с неизвестен происход, той също е живял през периода Юра и е от семейството на брахилозаврите. Този динозавър е тирекс, между тирекс и велоцираптор, но по-скоро е тирекс. След малко ще покажем и други представители на рода. Това е велоцираптор. Ние вече представихме един представител на рода му и казахме, че той е най-свирепият динозавър, живял някога. Така, ето че стигнахме и до семейство четирикраки тревопасни, които няма дълги вратове. Този изненадващо голям трицератопс, макар че повечето хора не го смятат за много силен динозавър, той може да победи един тирекс. Ето го и динозавърът, който е със степен на свирепост 5. Той е много опасен хищник, който е ловувал през неизвестен период. Така, ето че стигнахме до друг представител на рода на тирексите. Този, както виждате, има много големи зъби и гърлото му е изкривено. Така той захапва плячката си и много лесно може да я преметне и убие. Този анкилозавър има изненадващо много шипове по тялото. Както виждате, има и чук на опашката, който помага за защитаване от по-дребни динозаври. Сега стигнахме до анкилозавъра. Той има много големи шипове на гърба си, които според мен предпазват от въздушни нападения и от тирексове. Така, ето трети представител на семейство тирекси. Той е малко по-леко изобразен, но както виждате също има много големи крака и шията му е много голяма. Така, ето го един от любимите ми динозаври. Това е птеродактилът. Той е живял много отдавна и, както всички динозаври, и е можел да лети и да отнема гущерите от земята. След това ги е кълвал и може би е хранил пилетата си с тях. Ето че стигнахме до последния динозавър. Това е един много интересен динозавър с много здрава броня на главата. Тази техника е използвана и в днешни дни от нашите рогати обитатели на планините.
Мерси за вниманието. Ако нещо сме сбъркали, моля пишете в коментарите, абонирайте се и не забравяйте да харесате това видео. Аз забирах.